Продължаваме с разговор в студиото ни. Турция ратифицира присъединяването на Швеция в НАТО. След дълго отлаган вот, всъщност, турския парламент отвори пътя пред Швеция към Алианса. Очаква се президента Ердоган да подпише официално и указа и законопроекта до няколко дни. Унгария обаче все още блокира кандидатурата на Стокхолм, въпреки заявката на Орбан, че препотвърждава подкрепата си и това страната да бъде в Алианса. Сега, за да обсъдим темата, в студиото ни е доктор Румена Филипова, председател и съосновател на Института за глобални анализи. Здравейте! Здравейте! Отново в нашето студио, отново по важна тема, дори ако не звучи пресилено, това е едно историческо събитие и изключително важно решение от страна на Турция, която много дълго време възпираше всъщност Швеция по пътя и към НАТО. Сега, този ход какво означава? Наистина важен стратегически ход от страна на турския парламент и президента Ердоган. Да, със сигурност това е една изключително важна крачка, защото, както казахте, стана след един много дълъг период от 20 месеца, тъй като Швеция подаде своята кандидатура за членство в НАТО още през май месец 2022 година. И всъщност, като претекст за това забавяне, Анкара назова така наречената шведска снисходителност към дейността на кюрдските групи на територията на Швеция, в резултат на което Стокхолм пък въведе ново антитерористично законодателство. Но можем да търсим други реални причини, именно, че Турция и Ердоган още веднъж използваха изключително важната стратегическа позиция на Турция в НАТО, като разменна монета за постигането на други цели, включително закупуването на самолети F-16. И аз бих казала, че като цяло поведението на турския президент и на Анкара като цяло е всъщност производно от двойственото отношение на Анкара по принцип в отношенията и спрямо Русия и Запада. Това наистина беше един важен въпрос за купуването на изтребителите. Сега наскоро видяхме и заявки от страна на Байден, който поднесе своя апел към Конгреса да вземе решение тази продажба да бъде одобрена. Ще бъдем ли наистина свидетели на това решение? Защото пък и от страна на щатите видяхме едно отдръпване от продажбата именно на тези изтребители. Според мен определено има заявки в тази насока, но ние трябва да поставим конкретното развитие сега по отношение на кандидатурата и членството на Швеция в НАТО в по-общия контекст на взаимоотношенията между Турция и Запада. И всъщност цялата двойственост на политиката на Анкара се пролича изключително много в контекста на войната на Русия срещу Украина. Тоест, от една страна, да, Турция осъди руската инвазия и руската агресия спрямо Украина, също така блокира навлизането на руски бойни кораби от към проливите в Черно море и също така предостави военна техника за Украина, включително дронове. Но, от друга страна, Турция по никакъв начин не ограничи търговския стокообмен с Русия. Напротив, всъщност, увеличи износа на много чувствителни стоки, включително на микрочипове, заобикаляйки санкциите срещу Русия. И в крайна сметка това доведе пък до въвеждане на санкции срещу турски фирми. Трябва, естествено, да припомним и събитията от 2019 година, когато Турция всъщност закупи от Русия зенитен комплекс S-400. След това пък Турция стана партньор в Шанхайската организация за сътрудничество. Тоест, имаме една продължителна двойственост в отношението на Турция спрямо Русия и Запада, и това всъщност беше много ясно изразено в наскорошно изказване на Ердоган, който всъщност заяви, че вярва на Запада също толкова, колкото и на Русия. Което е наистина една двойственост в случая. Да видим обаче реакцията на Русия на това одобрение, което Турция даде за отваряйки пътя на Швеция към НАТО. Всъщност, говорителя на Кремъл беше
нетрадиционно балансиран в изказването си, казвайки, че Турция все пак има своите задължения като страна членка на Алианса. От друга страна, всеки има право да взима своите собствени стратегически решения. Тази балансираност, как можем да я тълкуваме, наистина е нетрадиционна, имайки предвид цялата геополитическа ситуация? Първо трябва да кажем, че партньорите на Турция в известна степен позволяват това маневриране от страна на Анкара. Първо за Москва трябва да се каже, че няма и какво повече да направи в това отношение. Така че Турция може да взема своите собствени решения като част от НАТО. Аз по принцип мисля, че въпреки всички колебания и забавения от страна на Анкара, в крайна сметка тя ще си сътрудничи с Запада, особено в рамките на НАТО. Турция също така представлява и важен стратегически съюзник за България. Все пак да не забравяме, че съвсем скоро пък беше подписано тристранно споразумение и с Румъния, и Турция, и България за премахване на мини в Черно море, но също така и за всеобщи и съвместни мисии на Air Policing между България и Турция. Така че Турция има своето голямо стратегическо значение в НАТО, но това не означава, че ще прекрати своите икономически отношения с Русия, като също така Турция ще ги използва отново и за разменна монета. Къде виждаме така основните функции на тези взаимоотношения, които наистина се славят с една търговска обвързаност, често и дипломатическа такава, въпреки изявленията от страна на Ердоган, че осъжда действията, военните действия в Украина, но пък, както споменахме в хода на разговора ни, се намират начини за заобикаляне на западните санкции спрямо Русия. Да, това поведение със сигурност не създава повече доверие между Турция и западните и съюзници. Аз отново бих подчертала и някои по-дълготрайни фактори, които обославят това поведение на Анкара. Първо, раздвоението на идентичността на Турция, който е продължаващ въпрос, как се ситуира Турция между изтока и запада. Естествено също желанието на Анкара да играе важна регионална роля и също така да има участие в всички геополитически конфигурации в Близкия изток. Тоест да имаме едни дълбоки идейни, в някои случаи също така и стратегически зависимости. Аз бих казала и уязвимости от страна на Турция, също така спрямо Русия. И си мисля, че Анкара не би искала в определени моменти напълно да отчуждава Русия именно заради някои свои стратегически уязвимости, които знаем, че са обусловени също така и от историята на противопоставяне. Къде виждате тези уязвимости? Защото пък по време на последната среща между Путин и Ердоган всъщност видяхме сякаш една заявка, че Ердоган е водещия по време на тези срещи. Бих казала, например, в Черноморския регион, защото той е изключително важен за Турция и съблюдава много осторожно баланса на силите с Русия. И всъщност руската агресия в момента спрямо Украина и дейностите и агресивните дейности в Черно море, както военни, така и икономически, в никакъв случай не са в полза на Турция, така че всъщност ние наблюдаваме и засилване съответно на сътрудничеството между Турция и другите натовски държави, България и Румъния, въпреки че все пак Анкара съблюдава конвенцията от Монтрьо, което пък от своя страна не позволява на бойни кораби на други държави, членки на НАТО, които обаче не граничат с Черно море, да навлязат през проливите и така всъщност да има още повече разположение на сили на НАТО. Но въпреки това бих казала, че за Турция е важно да съблюдава баланса на силите в противодействие на Русия в Черно море и това отново я прави важен сътрудник, естествено, в рамките на Алианса. Виждаме сега единствената пречка пред кандидатурата на Швеция за НАТО. Остава решението от страна на Унгария. Виктор Орбан, който въпреки, че препотвърди, че страната трябва да бъде член на НАТО пред самия Столтенберг, все още бави това решение. Можем ли да очакваме скоро
да видим заветното да и от страна на Унгария? Първо трябва да кажем, че Унгария вече се обособи като държава, която създава най-много пречки пред общата политика на Европейския съюз и на НАТО в резултат на редица фактори, включително проруския уклон, връзките с Москва, но също така и придаването на повече международно значение на Орбан чрез това поведение, но все пак трябва да кажем, че има определени граници и лимит на това, доколко Унгария може да създава пречки пред общите европейски и трансатлантически политики. Не само защото в крайна сметка Будапеща няма основна стратегическа тежест в рамките на съюзи, които са съставени от много повече държави. Всъщност ние видяхме и през декември месец 23-та година по време на Европейския съвет, че унгарското противопоставяне на започването на преговори за присъединяване на Украина в Европейския съюз беше преодоляно. Според мен същото сега ще се случи в рамките на НАТО, защото ще има още повече натиск спрямо Унгария да действа в рамките на общите политики, които са взети в НАТО. Също така имаме и знаци, че могат да бъдат суспендирани правата на Унгария да гласува дори в рамките на Европейския съюз, т.е. задействането на прословутия член 7. И въпреки това, Орбан като че ли държи на своята линия, на своите разбирания в това отношение. Как тогава позицията на Унгария оказва ефект именно, защо не и в конкретния случай, когато говорим за Швеция в НАТО, но и в геополитически план като цяло, ние не виждаме конфликт само на това равнище. Споменахте наистина и някои негови решения, свързани с Европейския съюз. В крайна сметка, аз отново бих казала, че Унгария не може твърде дълго да поддържа тази линия на поведение, тъй като отново тя няма основна или решаваща стратегическа тежест. Например, в рамките на НАТО, по начина по който, например, Турция е важна за Алианса и според мен ще има продължаващи идеен натиск спрямо Орбан и в рамките на Европейския съюз. Той ще става все повече изолирана. В крайна сметка парадокса е, че Орбан упражнява това право на вето, например в рамките на Европейския съюз, но също така и на НАТО, именно поради факта, че Унгария е член на тези съюзи. Да видим какво би означавало това Швеция да бъде в НАТО за хода на войната в Украина и, разбира се, реакциите на Русия. Всъщност, противно на очакванията на Путин, основният резултат от руската агресия спрямо Украина е именно, че НАТО стана още по-силен и увеличи състава си. Така че имаме коренно различна среда на сигурност в областта на Скандинавия и също така на Балтийско море. Така че със сигурност имаме засилен алианс. Аз също така обаче бих обърнала внимание, освен на въпросите на сигурността, също така и на някои много важни аспекти по отношение на присъединяването на Финландия и Швеция, от гледна точка на общественото мнение в тези страни, именно, че то толкова бързо и рязко се промени. Тоест, след много години, дори два века в случая на Швеция, на политика на неутралност също така, но общо взето ниска обществена подкрепа за членство на тези две страни в военния съюз. Видяхме, че руската агресия се отрази много силно на общественото мнение. Например, в полза на именно на членство на НАТО. Тоест, ако разгледаме ситуацията от 2014 година в Финландия, тогава имаше общо взето около 30% одобрение на финландско членство в НАТО. Вече през 2022-2023 година наблюдаваме огромни проценти в подкрепа на финландското членство, именно 70-80%. И аз съм
Тук бих направила контраст с България, където за съжаление руската война срещу Украина не доведе до силен катарзис в общественото мнение по отношение на Русия. Всъщност Швеция и Финландия и развитията там ни показва, че трябва да сме много по-адаптивни, по-добре да преценяваме международната обстановка и да преодоляваме натрупани зависимости, обусловени включително и от руската пропаганда. Защото тези проруски виждания, които са вкоренени в обществото, всъщност не създават проблеми на всички нива, от образованието до сигурността. Същевременно, обаче, виждаме от страна на НАТО една подготовка за най-голямото военно учение от студената война насам. За какво се готви НАТО? Ами ние трябва да сме готови за всякакви ситуации, според мен. Именно поради непредвидимостта на руския президент, на поведението на руската държава като цяло. Защото всъщност преди февруари 22 година никой не очакваше, че през 21 век Русия ще нападне друга суверенна държава и дори би имала плановете да я присъедини или да изгради собствен политически елит в Киев. Тоест, следователно, ние трябва да се учим от тези уроци, че всяка ситуация вече е възможна и трябва да сме подготвени за нея, защото източния фланг на НАТО е особено уязвим. Може ли в действителност да очакваме някакъв катарзис в хода на войната след разширяването на границите на НАТО? Аз мисля, че вече има узряване в много държави, особено в Европа, за опасността от Русия, че тя всъщност е дълготраен проблем за европейската сигурност, но вече се взеха много стъпки в насока на това да се преодоляват и икономическите, енергийните зависимости от Русия. Като включим към това и военния аспект, ще имаме още по-голяма консолидация, но нека да наблегна на факта, че трябва да работим и с тенденциите в общественото мнение. А именно възхода на крайно десните и проруски сили в Европа трябва да бъде наблюдавано много внимателно и да се създават стратегии за противопоставяне на тези тенденции. Една всъщност от опасностите за Европейския съюз през годината. Много благодаря за този коментар и за днешното ви участие. И аз благодаря.